Какво има? Баща ми се обади, има среща с лидерът на английската армия и ме помоли да отида вместо него. Но изтреблението тъкмо мина. Какво искат толкова скоро? Ще се справя, аз го зная. Ще ме чуяте в този ден. Чакай. На всички мъки идва края. Адът не ще е променен. Просто срещай. Ще стигна аз сърцата им или каквото имат те. Не е на добре. Оковаги, повярвай в мен. Имам чувството, че днес в ада ще е весел ден. Добре, не само. Не им пей. Кучката ми на половината улица. Нали не? О, тя танцува. О, не! Звънато бледна не слети из града. Да разкрива ти много, но какво от това? Та страна е страхотна, една на света. Но да мирише зле. Но в ада ще е весел ден. Здравейте, Господ! Еби си мамата! Спирно отвътре и вънка горя. Здравейте! Те ще му я натикам в газа. Всеки има си роля и цел в този свят. Хич не съм добре. Фада пак е Щом им разкрия мечтите си, да променя всяка душа. Едва ли ще се Ще знае разумя. всеки може да се подобри и най-лошия в този За смъртта изпитва глад. Що погледна тук мога да видя добре, че не могат нещата да станат по-зле. Ще поканя аз всички да дойдат при мен в моя хазбин хотел и в ада ще е весел ден. В порностудиото всички гледат по 100 пъти най-доброто в ада. Букак е шоу в канибалския град, дето няма не рад, защото боже мой, малка му, защо? И въобще не ми дреме за мозъка в окото ми, защото знам, че ще спра с този геноцид. Ще се справя Спирно отвътре и го и зная. вънка горя. Ще ме чуяте в този ден. На всички Аз харесвам мъки телта, дето идва бие края, в газа. а да не ще е променен. Ще стигна аз. Тъжака ми! О, не благодаря, аз просто ще сбъдна мечтата си. Ти губиш, ба, курво! Чу съм го вътре в